Новините на телевизия Шумен започват. Добър вечер, уважаеми зрители. Аз съм Диана Нинчева. В началото вижте по-важните теми в емисията ни накратко. Община Шумен ще даде над 500 000 лева за културни събития през годината. Администрацията е селектирала около 120 прояви. До 50 лева са януарските сметки за ток. Над 60% от клиентите на Енергопро. Това показват данните на компанията. Близо 500 експоната от различни епохи могат да се видят в археологическата музейна сбирка в град Нови пазар. Около 120 събития в областта на културата ще финансира Община Шумен през 2017 година. За целта са заложени 525 000 лева. Това стана ясно на общо заседание на Консултативния съвет по култура, ресорната комисия при Общинския съвет и отдел култура в местната администрация. Над 600 предложения от културни и образователни институции, читалища, младежки и граждански организации са постъпили в Общинска администрация за включване в годишния календар на културните събития в Шумен. От тях, като по-значими, са селектирани около 120 прояви, каза заместник-кметът по образование и култура Найден Косев. Днес той представи философията на календара. Търсим да запазим традиционно онези прояви през културния календар, които дават облика на Шумен още от преди десетилетия и от години. Ясно е, че такива прояви, вие ще прочетете тук, са свързани с читалищните дейности, с театралните фестивали, международния театрален фестивал, с поддържането на духа и на изявите на международния конкурс за цигулари и пианисти Панчо Владигеров, както и безспорно основните фолклорни събития, които пък подчертават даденостите на нашия регион и ежедневното присъствие на фолклор традиция в нашия регион. За международния конкурс за пианисти и цигулари Панчо Владигеров ще бъдат отпуснати най-много средства – 55 000 лева. За международния фестивал Друмеви театрални празници – 30 000 лева, а за възстановката Доблест и Слава – 25 000 лева. Международните участия на шуменските ансамбли и състави ще бъдат подпомогнати с 45 000 лева. Във всички тези над 100 записани прояви е разпределени между статута им като международни, национални, регионални или типично местни, шуменски, общински. Сме търсили баланса да намерят място отново, вече споделих това, интересите на различните възрасти и публика. Детска, младежка, ученическа и по-възрастната публика. За първи път ще се проведе съвместен рок и стрит фестивал, за който са предвидени общо 20 000 лева. Следват политическите теми. Емил Димитров Ревизоро е водачът на листата на Обединените патриоти в Шуменско за предстоящите извънредни парламентарни избори. Листата на коалицията в Разград ще води Димитър Димитров. Имената им бяха оповестени на пресконференция на партийните лидери в Обединени патриоти. Водачите в останалите райони на страната ще бъдат решени на областни конференции, които предстои да бъдат проведени. Две партии регистрираха днес депутатски листи в Шумен. Едната е Възраждане с национален лидер, бившия активист на ВМРО от Варна, Костадин Костадинов. В листата фигурират три имена. Водач е Мирослав Тодоров. Втора се нарежда Ивалина Данева. Трети е Красен Калчев. Листата си регистрира и партия Българско национално обединение с водач Йорданка Стоянова. Втора се нарежда Славка Атанасова. Още от репортерите на телевизия Шумен. Януарските сметки за ток на над 60% от клиентите на Енергопро са до 50 лева. Това показват данните на компанията. Според шуменци, по-високите стойности на месечната фактура са очаквани заради почивните дни и минусовите температури. Те обаче са на мнение, че спрямо доходите цената на тока е твърде висока.
Средната сметка за ток през януари на домакинствата в Североизточна България е 56 лева и 11 стотинки, съобщават от Енергопро. През същия период на миналата година стойността на фактурите е била 48 лева и 54 стотинки. Ниските температури през първия месец на годината са се отразили на средното потребление на електроенергия, което е било по-високо с около 15% спрямо януари 2016 и с 24% спрямо предходния месец декември. Предполагаш се? Като си има предвид какви студове беше. Новогодишните празници влязоха и няма как. Там се готви малко повече, повече се стои вкъщи. Но аз съм на отопление на дърва. Данните на Енергопро показват, че повече от 60% от клиентите ще платят сметки до 50 лева. Други 18% са разходвали електроенергия на стойност между 50 и 100 лева, а 16% са консумирали енергия между 100 и 200 лева. Около 5% от всички клиенти на Енергопро имат сметки над 200 лева за януари. Тази безработица за тия доходи на хората, според мен, е скъпа цената. Сметката на всеки клиент зависи в голяма степен от типа отопление, който използва, посочват от компанията. Всеки, който има затруднения да покрие задълженията си в срок, може да подаде искане за разсрочване. Специалистите на Енергопро ще се свържат с клиента, за да му предложат индивидуална схема за плащане. Да бъде удължен срокът на трудовите договори на персонала на пречиствателната станция за отпадни води до прехвърляне на съоръжението на ВИК оператора. Това решиха днес съветниците от Комисията по бюджет и финанси. Сега община Шумен осигурява трудовите възнаграждения на 4 специалисти, а експлоатационното дружество на 2. Удължаването на трудовите договори на 4 души нещатен персонал се налага заради забавяне на документалното приключване на обекта. До края на месец февруари строителният надзор по проект воден цикъл на град Шумен втори етап е поел ангажимент да подаде искане за назначаване на държавна приемателна комисия за пречиствателната станция. Администрацията предлага договорите да се удължат до 31 май. Този срок, който е посочен 31 май, е оценка, която е направена от ръководителите и експертите в звеното по воден цикъл. Ако дейностите, които те описват, приключат по-бързо, съответно регламента е тези служители да преминат по законовия път, описан в Кодекса на труда, към ВИК Шумен. Бюджетна комисия гласува за трудови възнаграждения от общинския бюджет да се отделят до 7000 лева. Започнаха срещите на полицейските инспектори с жителите на Шумен и населените места в общината. И тази година основната цел е хората да бъдат информирани как да се предпазят от престъпни посегателства. Всяка година по график полицейските инспектори от областната дирекция на МВР Шумен провеждат срещи с жителите на общинските центрове и селата. Акцентът е върху най-честите престъпни деяния и правилните начини за действие, за да бъдат избегнати. Униформените припомнят и основните сценарии за телефонни измами, обръщайки внимание на зачестилите случаи, в които измамниците се представят за полицейски служители. Много често мнимият полицай кара хората да хвърлят през тераси, да окачват на входните врати на жилищата си парични суми, всички пари, които разполагат в домовете си, като целта на това занятие да се хванат престъпниците в кавички, които така преди това са позвонили на домашния телефон на жертвите си. Призоваваме хората по никакъв повод и по никакъв начин да не дават пари на непознати хора. По никакъв повод да не се доверяват на хора, които искат пари по телефона и се представят за полицейски служители. Няма практика, в която полицейски служители да искат да установяват престъпници, да искат от хората пари, ценности, злато, сребро и така нататък. Домовите кражби също са сериозен проблем. Затова униформените съветват хората да бъдат бдителни. Често съветите, които са давани за укрепване на входните врати, за етажите, които са така в ниските места, на първи жилищен етаж, да не се оставят отворени прозорците, да не се оставят отворени терасите, да се заключват вратите, защото много често кражбите стават като са отключени вратите. Така че това са нещата, върху които се акцентират по време на срещите пред обществеността.
Срещите на полицейските инспектори с обществеността се провеждат по график, който е публикуван на интернет страницата на областната дирекция на МВР Шумен. Младежка дискусия на тема «Безопасност в интернет» събра ученици от средните училища в Шумен днес. Лектори на събитието бяха преподаватели от Шуменския университет и от факултета на Националния военен университет. По време на срещата бяха обсъдени възможностите, които дават съвременните технологии и опасностите при общуването в интернет. Младите хора приемат интернет като шанс и като място за забавление. В същото време обаче те смятат, че той носи и риск. Това показват резултатите от анкета сред ученици от средните училища, обясняват организаторите. Много от тинейджерите обаче не са наясно точно какви са заплахите и как да ги разпознават. Колкото са по-малки, толкова по-малко съзнават, че има заплахи. Но аз съдя по нашите студенти, по учениците и по внуците си даже, те страшно бързо усвояват новите технологии и са любопитни да навляват навсякъде. Всъщност, затова казах, че заплахата самите те. Защото може да попаднат на неща, които не са за тях. Именно човешкият фактор е най-голямата заплаха във виртуалното пространство. Не са за подценяване обаче рисковете, свързани най-вече с интернет общуването. Фишинг сайтове, с които могат да бъдат привлечени и да попаднат в друг сайт, който е фалшив. Освен това, крадба на лични данни в социалните мрежи. Между другото, ако не ме лъжа паметта, има към 1500 социални мрежи. Вие знаете Facebook, Google Plus и всякакви други, но има страшно много мрежи и не се знае децата на какво ще попаднат. Друг проблем за виртуалната сигурност на децата е липсата на контрол от страна на по-възрастните членове на семейството, казват организаторите. Месопустна задушница е утре, която отбелязваме преди Великия пост. Тя е една от трите големи задушници. Съботният ден срещу неделя Месопустна е отреден за църковен помен на починалите. От пътнически автотранспорт осигуряват допълнителни автобуси по линия номер 14. Сутринта от 6 часа и 50 минути до 12 часа на 18 февруари автобусите ще се движат на интервал 10-15 минути. При заявено желание от страна на гражданите, автобус номер 7, който обслужва Дивдядово, ще пътува до гробищния парк на квартала. Създадена е временна организация на движението в района на гробищния парк в Шумен. От общината се обръщат с молба към гражданите да спазват въведените ограничения. Ние продължаваме с новините. Близо 500 експоната от различни епохи могат да се видят в археологическа музейна сбирка в Нови пазар. Това каза за телевизия Шумен уредникът Светослав Георгиев. Още за находките, съхранени за идните поколения. Вижте от следващия репортаж. Археологическата музейна сбирка в Нови пазар е открита официално през 1993 година. Основен принос за набирането на фонда има покойният археолог и изследовател на тракийското културно-историческо наследство Георги Китов. В периода 1985-1991 година ръководената от него тракуложка експедиция за могилни проучвания провежда разкопки в Новопазарския регион. Благодарение на неговите разкопки и предметите, които той открива в могилните некрополи в Нови пазар, той обогатява, фактически създава гръбнака на тази сбирка, която виждате в момента. В сбирката могат да се видят предмети от различни исторически епохи – палеолит, неолит, ранна бронзова епоха. Също античността, която е обхваща тракийския период, тракийски могилни комплекси, Рим, древен Рим от първи век, също от римски погребения през средновековието, Византия и първо и второ българско царство. Археологическата музейна сбирка в град Нови пазар се помещава в сградата на галерията и е отворена за посещения с ход свободен всеки делничен ден от 8 до 12 и от 13 до 17 часа. Шумен ще отбележи 144 години от обесването на Васил Левски с възпоменателна церемония пред паметника на Апостола на свободата. Община Шумен и военния гарнизон организират на 19 февруари от 11 часа общоградски ритуал по поднасяне на венци и цветя.
В програмата ще се включи и Общинския духов оркестър Михаил Биков. Във възпоменанието ще участват кметът Любомир Христов, неговите заместници, представители на Общинската и областна администрация, съветници, политически, просветни, обществени организации и родолюбиви българи. Ден по-рано от 18 часа в събота младежката организация на ВМРО в Шумен организира факел на стража в памет на Васил Левски. И в края на емисията поглед към водещите теми от 17 февруари. Община Шумен ще даде над 500 000 лева за културни събития през годината. Администрацията е селектирала около 120 прояви. До 50 лева са януарските сметки за ток на над 60% от клиентите на Енергопро. Това показват данните на компанията. Близо 500 експоната от различни епохи могат да се видят в археологическата музейна сбирка в град Нови пазар. Температурите се повишават по прогноза на шуменските метеоролози. С колко ще се повишат температурите, очаквайте отговорът само след минути от прогнозата за времето. Разделяме се с пожелания за спокойна вечер и хубави почивни дни. Неврологично отделение в МБАЛ Шумен е единственото по рода си болнично отделение на територията на града. Основните дейности в отделението са диагностика и лечение в условията на спешност на неврологични заболявания, денонощна консултативна помощ, рехабилитация на неврологични заболявания. Инфекциозно отделение разполага с 18 легла, разделени в два сектора – детски и за възрастни. В него се извършват значителен по обем и разновидност дейности – лечебно-диагностична, диагностично-консултативна, експертна и лечебно-профилактична. градуса достигна максималната температура в Шумен днес. През нощта ще бъде ясно, утре предимно слънчево с временно заоблачаване при вечер. Минималните температури ще бъдат от минус 4 до плюс 1 градус за Шумен минус 4. Максималните ще достигнат от 6 до 11 градуса за Шумен 7. В неделя ще има значителна облачност, ще има превалявания от дъжд, които вечерта ще преминат в сняг. Минималните температури ще бъдат от минус 4 до 0 градуса, а максималните от 5 до 9 градуса. В понеделник валежите ще спрат, облачността ще се разкъса и намалее. Минималните температури ще се повишат и ще бъдат положителни.